Ще ви покажем как да си направите линейка с подпис, която след това може да използвате в форум или някъде другаде. Като начало трябва да отидете на dobavi.info/cars. Там след това трябва да си изберете марка автомобили, която желаете да се показва. За да не обидим никого, ще изберем Hummer. След като сме кликнали на Hummer, виждаме тук, че може да си изберем някакъв фон. Аз лично предпочитам този първия. И също така трябва да си изберем модел Hummer. Аз решавам, че трябва да бъде ето този. След това трябва да напишете някакъв текст и да покажете някаква дата. Значи, ако изберем тук така, ще излезе карам нон-стоп вече, и ако тук сме избрали, да речем 80-та година, ще изброи времето, през което е от 1980 насам, и ще пише карам нон-стоп вече 20 години и нещо и няколко дена. Разбира се, може да се напише някакъв друг текст или примерно шофьорски стаж. От друга страна може да се напише и някакъв текст, който е за в бъдеще. Значи ние ще напишем: ще си купя хамър след. И ако много добре спестявам от закуски от панички, може би към 2012 ноември месец, на 6 ноември, ще си купя хамър. Цъкам на създай линейката. Какво излиза тук? Излиза: ще си купя хамър след 3 години и 8 месеца. Това е много хубаво. От тук имаме два варианта. Едното е HTML, който може да се използва в блог или вебсайт, а другото е BB код, който се използва в форуми. Този код трябва да си го запазим и да си го запомним в някакво файлче. Как да конфигурираме в форума? Значи аз го копирам това нещо в клипборда и отивам на моят любим форум. Този форум е на английски, но на български е подобно. Конфигурирането, разбира се, това зависи от какъв вид форум са избрали. Тук в случая ние трябва да цъкнем на профайл и след това ето тук трябва да цъкнем на Forum Profile Information. Тук вече има едно място, което се нарича сигнатура. Записвам го това нещо в сигнатурата и давам Change Profile. След това, като пусна от тук нататък, когато пускам нещо по форума, ето тук така, че моя подпис ще остане в меседжа. От друга страна, ако мога да го пусна и ето така. Ето, тук ще дам превю, за да видите за какво става дума. Ето го, това в превюто. По същия начин, това нещо може да се използва и в всички други български форуми и други уебсайтове, блогове и така нататък. Ще ви дам пример, още един, в който можете да използвате вместо един подпис, може да сложите два подписа. Ето тук, с превю ще направим, защото не искаме да пускаме. Ето тук са два подписа. Ако създадете две различни линейки, може да ги комбинирате в подписа. Това е от нас. Довиждане и до нови срещи. Искаме само да добавим, че ако вашият модел автомобил го няма, може да ни напишете на info@dobavi.info и ние ще го добавим, както това направихме за доста потребители преди вас. Довиждане!